Лошо подаване на Брайан Хауърд, доста брак в неговата игра. Това е добра възможност за Нефтохимик. О, какъв гол! Нефтохимик повежда в 18-та минута след един пресечен пас на Брайан Хауърд. Томас Черни беше прехвърлен. И бургаски отбор вече има предимство в резултата за удоволствие на своя треньор Атанас Атанасов. Естествено, че Томас Черни носи главната вина за този гол, защото беше прехвърлен от центъра на терена. Цветомир Цонков получава заслужени поздравления. Най-после радост за ето тези фенове, които изстрадаха много напоследък. Цветомир Цонков прехвърли Черни от центъра, след като пресече паса на Брайан Хауърд. Вижте откъде. Какъв поглед на Цветомир Цонков. Беше излязъл напред Томас Черни и после нямаше как да се прибере. Посегна все пак с една ръка, за да се опита да избие безуспешно Нефтохимик ЦСКА 1-0. Колкото и повторения да гледаме на този гол, все ще са малко. Неманя Милисавлевич в отсрещната половина